какво става, хора? Сега играем в PvP България и сега ще направя едно бързо ревю. Тъжно погоната. Откажи ти, бе. Ще покажа ларповете. Не, макс. Аз ще го избия тя. Ларп брутал. Наистина е брутално. Както виждате, кой ще в сервера. Видите на ето ларп брутал. Тук на евентите. Стремите тук да скочите колкото се може по-високо и така. Пише ларп е ларп чест финдър. Както виждате, имам 60 убийства и умиране на 46. Ларп чест финдър, всичко ви знаете. Ларп енчант. Ето го ларп енчант. Хижната. Ларп енчант. Ларп енд. Както знаете, рестартнаха сервера. Има нов ларп енд, всичко е на... Ето. Тук е ендър чест е... Ларп евент. Летим се на ларп евент. Ето това е ларп евент. И тук се повеждат евенти, ларп ранг. Ето са на ларп ранг. Да видите някои от ранковете. Ето на ларп ранг има и изкопаване за храна. И тук, ако сте решили да си закупите айтеми, ранг или ранг, сайт pvbulgaria.eu. Ще ви покажа нещо в спана. Ето тук всякакви неща, тук ранкове, VIP Elite, Champion, Insane, Spartan, YouTuber Plus. Много яки неща. И така, тук да ви покажа Honor Crossfire, Admin Hero of Doom. Ето тук Kickstart, сайт pvbulgaria.eu, Skype в PvP България. И това беше от мен. Този клип го направих само да ви покажа PvP България след рестарта. И абонирайте за мен, лайквайте клипа, да видим дали ще може да съберем 20 лайка. И